Над 150 симпатизанти и членове на единствената в България винена партия се събраха в Конгресния център на партията в Симитли за най-висшия си годишен форум – 14-я конгрес на формацията. Винарите отчетоха, че вече е минала бурната и тиха ферментация на младите вина и те са готови за консумация. Деловата част на форума започна с водосвет на омайната течност. Виното как е тази година? Мога да кажа, че виното е прекрасно, независимо, че в началото лозята имаха малко болести, но в последствие пък всичко дойде на място. За най-висшия партиен форум бяха пристигнали делегати чак от Шумен, Несебър, Бургас. Това е една партия на веселието, на добрите емоции, нещо, което в последните години липсва определено на всички. След като в Конгресния център прозвуча химна на партията, присъстващите пристъпиха към най-важната задача – дегустацията. Чувствам се великолепно, защото за мен това е един празник, за който може би съм си мечтала. Тук хората са толкова различни, като възрасти, като настроени, като занимания и същевременно са обединени от една велика идея и една велика тема. Това е виното. Виното е любов. Това е така и мотото на партията, но Стефан Цвайг казал, че който не обича виното и жените, не обича живот. Виждаме все повече представителки на нежния пол в редиците на партията. Как се отразява това на партийния живот? Партийният живот става много по-добър, защото представете ли си една маса само с мъже? Тя в никакъв случай не е красива. Избрах винената партия, защото това е партията, която никога не излъга народа си, защото това е партията, която няма опозиция, защото това е партията, в която има много настроение и винаги има купон. На форума между наздравиците и хората зазвучаха и интересни сентенции. Аз винаги казвам, че за бяло вино и за руса жена няма песен, но аз съм почитател на двете. 34 новоприяти членове получиха партийните си книжки. В конкурса за най-добър винар се включиха над 30 производители с бели и червени вина. При белите първа награда грабна благоевградчанина Методи Бачев. При червените най-хубаво се оказа виното на неговия съгражданин Станислав Таракчиев. Сортовете са Каберне и широка мелнишка. Това е меланж от два сорта. Семейните мъже получиха и оправдателни бележки за предсъпругите си, подписани лично от председателя на партията. В тях се уточнява, че мъжете им са прекарали нощта в компанията на почтени и честни конгресмени и не са се занимавали с деяния, накърняващи семейната им чест. От оправдателните документи се възползва и нашият екип.